И здравейте хора, днес ще правим видео на хардкор оцеляване в Майнкрафт. На хардкор, difficult, hard. И нека започваме. Надяваме се на хубав спаун, защото не ми се търси много. Добре. Нека погледаме докато зарежда. Има савана. Има малко пясък. Има джунгла. Има там още пясък. Нещо в океана няма. И нека започваме. Ще вземем това. Това е първият път на хардкор, за това се надявам да не умра в първата една минута, защото ще бъде забавно и трагично. Добре, това е масивна джунгла, има коне. Не виждам друго. Защо? Има коне, може да ги убия, за да си направя кожа. Аз кожата може би ще я пазя за букшелфове. Или ще използвам за броня, което най-вероятно ще направя. Нека изкопаем камък, че да може да брикнем. Баш, тук ли ще има гравел, бе? Това ще е лош. Не го искам. Там има лава. Така, напарних малко камък, ще запълним дупката. Ще трябва да си направя още пръчки. Така. И вече сме full stone. Сега ще ходим да вземем или да се опитаме да намерим айрон някъде. Защото ще е хубаво да си направим броня. Може би ще ги без пара. Така, 5 кожа, вече може да си направим каска, което е хубаво. 7. 9. Добре. Има нови вид кокошки. Добре. Това ми харесва. Интересни са.
Нищо. Толкова да има, аз не виждам. Ауч. Ще трябва да си опечем храна. Така. Така. Вземаш малко дърво да има, защото ще е хубаво. Някъде те... Овци! Ще трябва хора да ги убия, че да си направя леко. Там има нещо като пещера. Може да ходим да изследвам. Успях. За малко. На Шугаркин, който ще го взема после за книжки, защото няма да чакам постоянно Шугаркин. Добре, вече може да си направим леко. Сега да се върнем при печката, но преди това ще видя в ето тази. Добре, виждам айрон, което е хубаво. Ауч. Това болеше. Тази пещера е голяма. Но не мисля да влизаме все още в нея. Ще направя така, защото не искам си изсипвам още първоначално. Още от началото. Сега се опитам да си взема вълната. За да си имаме още една. Добре. Малко кол. Да мога да качим по повече неща. Така е това е тук. Още. Добре, това беше изненадващо. А това е направо цяла подводна пещера. Добре, тук няма изход. Това не ми харесва. Стига да. Не трябва да пада толкова много. Ще вземем това дърво. Да имаме, че и без това е малко дърво. Така. Добре, сега да ходим да си намерим печката, че ще бъде лошо, ако я правим. Къде е? И ще ни трябва доста скоро храна. Ма ти какво? Нещо взех. Сапинки.
О, храна. Опа. Си направим една кожена броня, колкото да имаме нещо. Да ме боли по-малко, че ще трябва. През това време да мисля нещо, ма какво да мисля? Легло! Легло ще ми трябва. Така. Така. Вече има легло, няма да се страхувам от нощта. Така става. Готови сме. Да минем да вземем малко шугаркейн. Така. Това са никакви растения. Тиква под... Добре. Тук има някаква малка пещерка. Дали да взема бамбук? Да, ще взема едно. Сега ще търсим място за оцеляване. Къща да си направим. Това е голяма бамбукова гора, което е рядко нещо. Аз лично не съм срещал много. Ауч. Ще следваме ръката му да видим нещо. Мисля, че видях нещо. Не намерим къде да си направим къща, може да си направим някъде на дърво. Примерно къща на дърво или нещо такова подобно. Или по земята да живеем. Тази джунгла е голяма. И то с много бамбук. Ама много бамбук. Тук пещера един. Ами. Първо се изчупя. Ами и пещера. Това нещо като кратер. Да. Какво ако може да се спечелим? Ето, джунглата свършва. Панда. Много бамбук, което мисля, че ще трябва да го махнем. Да го пощупи малко, ако искаме да минем.
още джунгла. Аз си мислям, че е свършил. Ма ще го оцеляваме в джунглите, няма ви лъжа. Крава! Това беше интересна крава. Още от тия кокошки. Каква е тази джунгла, бе, човек? Гледай колко е голяма. И продължава. Там не продължава да. Може пък да има нещо да намерим. Ако искате да продължаваме с тази поредица на Hardcore Minecraft, пръскате лайк, пращате на приятели. Има много тикви. Коментирайте нещо, някаква друга поредица да направим. Пишете в коментарите. Мисля, че спира джунглата. Само така. Ето така. Добре. Тук има нещо интересно. Това го глъчнах. Има такива ли стени? Някъде. Айра. Да, сега няма нищо. Може би ще ходя към Айра, но... То не може би, аз ще ходя. Перфектно. Място ми свършат торчовете. Чувам лава и това ме притеснява. Ето я. Добре, че слезнах.
Така че свикам, че е само 2,6 да погасня. Трябва да сядам. Добре. Свършихме блоковете. Добре, нека поспим малко. Сега вземам лекото и ще походим. Не. Това... Да, не е това, което мисля, че е. И аз сега се видях един друг. Има въглища, които не мисля да ги си. Айрон. Добре, опа. Аре да. Само едно? Как само едно, бе? Най-лошия късмет. А само да има нещо. Чувам нещо да ходи. Да. Добре. Гот ли ми да... А не? Картоф? Яко... Стига, как ще ме дариш, бе? Някой чува хора. Ми нямаш нищо в тази пещера. По каква планина реших да се катера, бе? Ето искате. Най-сетне, това дърво никога не съм го срещал. Я. Имам проблем. Знам, че тук има чудовище, но аз не знам как да ги убивам. Което ще бъде интересно.
Това изглежда много странно. Това какво е? Причува ли ми се или чувам нещо? Ехо. Вече се притеснявам. Това не ми харесва този звук. Искам един саплинг. Ю, то. Как отгледане ли се използва? Скелет. Чери байом. Добре. Това също един от хубавите байоми. Тук нещо се мърдат, което не ми харесва. Какво са тия звуци, бе? Да не е нещо отгоре. Добре, тук почне. Не искам никога да идвам. Това там е заснежено. Това е доста голям байом, не очаквах, че са толкова големи. Там е джунглата, там е. Причупаем ли? Как се нарича това? Не знам. Там има... Там има нещо, което не знам. Тук също има джунгла. Ето там. Къде е чери байом? Там е чери байом, който ще се запътим на там. Това да имаше ми харесва. Ау. Добре, със сигурност ще трябва да съм по-внимателен. Защо не извадих крава? Добре. Дали искам да рискувам? Не. Ще взема умра тук, ми се смеете. Толкова път съм умирал от високо и са, ако умра, брат, нямам дума. Толкова. Добре, ще взема блокчета. Ау. Я. Не. Това боли. Не ми харесва. Брат, разкарта се. Беги! Така.
Не, няма ми скочите на главата, нали? Надял съм. Да. Какво? Мале. Тризъбец ли има? А, не. Добре, че няма тризъбец. Защото сега ще да съм умрял. Казвайте игри, които искате на следващото видео. Как си изметах така, бе? Това не съм го копал, аз, но изглежда, че съм. Че някой го е копал. Но не съм. Доколкото знам и се надявам, съм само аз в сървъра. И съм го цъкнал синглплеер, така че ако има някой сървъра, ще е притеснително. И ако видя това някой, се насъра. И ще бъде много проблем. Търсим хубаво място за живеене, доколкото виждам, всичко е насрано. И не ми харесва. Поди. Помислях, че видях Вилич. Там не искам да хода баш сега. Може така? Мисля, че това не може. Има нови цветенца. Лично за сега нови апдейт на мен ми харесва. Чакай малко. Ема, разбира се, че съм се покатена на грешната планина. Това... Тук има нещо. Нищо няма. Нека огледаме му па да намерим нещо. Как ще съм толкова умен да се покатера на грешната планина, бе, човек? Добре, че не се изсипах. Добре, че. Това е хубаво място. Може би ще там си направя къщата или някъде около него, ако има село. Но пак ако има село... си... Мале, тия зати така малко плашиха. Чух, че някой тича към мен и много се оплаших. За малко поредицата че ще приключи на 10-та и 20-та минута, там не знам колко. За малко. Какво направих, бе? Не се причуват някакви звуци, бе. Нещо има. Айде, почти се покатерихме. Ще погледаме. Ще погледаме и не знам. Ще видим какво ще правим от тук нататък. Малко епизода може да е скучен, но ударете един лайк за подкрепа. Като на малки ютубъри като мен. Добре, бе, добре. Две места.
Давайте някакви идеи за поредици. Или пък, не знам, идеи за видеа, не за поредици. Предизвикателства, нещо на Fortnite, не знам. Ако не сте гледали предишното видео, дайте му едно око. Може да хареса. Добре, в момента много слезнах обаче. И то много. Дали да се пробвам да го убия? Дай се пробвам. Се пробвам по добрия начин. По хубаво. Не по нормалния. Щото ще ми пръсне камчето. Къде си, бе? Красавец. Ема разбира се, че ще избягаш. Сега ако погледна... Чакай. Погледнах ли го? Да, погледнах. Беги! Дали ще дойде? Добре. Идва. Прекрасно. Нещо, което ще размещяха се. Надежда на празно. Стигнахме. Аз тази пещера ще мога да направя нещо като път за надолу. Но там аз не виждам нещо, което ще ми трябва, така че може би няма. Има пчелички, тук много хубава полянка. Ай, на планина. Някакво... Много хубаво. Добре. Няма нищо на тази полянка. Но ще е хубаво да го гледаме, па мога да има. Ако има, ще е хубаво. Добре. Всичко върви по план. Нямаме къща все още. Няма място къде да си направим къща. Нещо друго. Имаме храна, това е плюс. Още малко храна. Имаме айран за една фул броня, което ще го направя. Това ли мога да го скоча? Какво си ти, бе? Мале, вълк. Вълк, не го знам. Ще трябва да се опитам. Аз съм дрим, нищо му кат. Аз съм да бейс куча ревър. Много обичам, когато тръгна да направя нещо сериозно и не направя нищо сериозно, просто се излигавя много тежко. Аз ще турнах нещо ли ми? Искам да ти давам, а не си мое. Ама иначе бих ти дал. Според вас, какво най-много трябва на Майнкрафт да добавят? Примерно, някакви механични работи, нови храни за правене, масички, крафтинг тейбъл, печка, някакви такива. Какво вие искахте Майнкрафт да добави в следващия апдейт? Според мен ще е най-хубаво... Не знам, според мен за сега Майнкрафт ще е хубава. Но все някой ще измисли някоя много добра идея.
точно сега исках да ме щупи. Това беше напълно попълно. Много ми харесва тази игра. И аз се харесвам и тя мен. Мале, добре, че не го кликнах. Какво ще да правя? А, да. Така. Ще оставим да се пече айрана. Също ще му трябваше на кол. Така. През това време... Тук позицията не е хубава, защото ще е много далеч от мината. Добре, още айран. Тъмън си викам, че няма ми стигне за предмети. Това също няма ми стигне. По принцип. В момента сме на 126 ниво. При крафтинга и тия са 119-120. Това ще трябва да изкопая минимум 180 блока, че да мога да стигна до диаманти, което ще бъде трудно. Не е малко. Хайде апгрейд на бронята. Добре. Може би ще оцелява просто. Е така. Няма да превъртам цялата игра. Няма и да се опитвам, защото като си знам скила, ще дойде до дракона, ще ме препаира и ще тръгне. Какво да направя? Е така. Добре, ще бъде меч. Аз меча, нали, много го използвам. По-добре брадва си бех направил. А и то път. Разбира се. Не де. Имам такова дърво, което не знам за какво ще ми трябва буквално. Айде на каска. И остават 10. Чакай. 11. Опа. За 11 ще ми стигна точно за тия двете. Според мен да си направя бутушки. Ще стана 9 и да си направя фул раунти. Да, това ще направя. Измислихме го. Бутушките. Само да не се окаже, че не мога да смятам, защото ще бъде много добре. И дали ще мога да направя така. Така и така. А! Мога, бе! Ехе. Добре, това не се получи като трябваше. Какво да оставя тия с работи тук? Да, бамбука, ето това, ето това. Ето и неща. Ок, саплинга ще го оставя, защото ще ми ти потребва по някое време някога, нали? Така. Не се изпекло ли, бе? Ще го сложим после за храната. И ми стигна перфектно за всичко.
кам патата. Да сложим всичките работи тук. Чакай, бе. Това. Кирка да си направим ничко. Така. Его на! Фу, айрон. Ако искате да продължим поредицата, праскайте тежко лайка. И мисля да спирам епизода до тук. Следващия епизод може да направим къщата ми. Давайте идеи за къща, примерно. И това ще е от това видео. Айде!